благодарим и за Твоето чудесно обещание, че Ти ще бъдеш посред нас. Ние вярваме, че Ти си тук посред нас с Твоето, да ни насърчиш, да ни ободриш, да ни предупредиш. Господи, благодарим и Ти, че Ти прати Словото Си, да знаем истина. Но да бъдем от Твоите ученици и в крайна сметка да участваме в това събиране на Твоите избрани, което усещаме, че може би ще стане скоро по природните бедствия, по събитията, които стават, предстоящо е да се изяви Антихриста и Ти да дойдеш и да събереш Твоите избрани, че те краища на земята. Да, Господи. Нека, Господи, и ние да бъдем в Тих, като Ти ще ги призовеш, Ти ще ги прибереш при себе си, както казваш, за да бъдете там, където съм и аз. Отивам да Ви приготвя място. И ние вярваме, че Ти си ни приготвил място, а ние тук трябва да се научим на търпение, на мълчание, на вярност, да Ти бъдем верни до край, за да можем все, що има да стане на тая земя. Да, Господи. Молим и Ти, Господи, да ни опазиш от всякакво зло. Да, да опазиш страната ни от бедствията, които има да дойдат. Да, Господи. Молим и Ти, Господи, Словото е пълно с предупреждение, както в Стария, така и в Новия Завет. И апостол Петър пише, че стихиите ще плават, ще се разрушат и всичко, което по земята ще изгори. Това какъв, каква свята обхода трябва да ходим и ние, за да може да устоим на всичко това, което има да дойде. Ние Ти може да опазиш църквата си, да опазиш децата си, агънцата си, учиците си, където и да са Твоите деца, по лицето на целия свят. Моля Те да им помагаш, да ги пазиш от всякакво зло. Моля Те сега за сестра Гинка, Господи, моля Те да я изцелиш и да я помириш, да я благословиш Димитър и да го освободиш от тия нападения, от това зло. Молим Те за сестра Райна, благослови я, помилва я. Молим Те за сестра Елия, благослови, помилва Елия. Да, Господи. Моля Те, Господи, за всички Твои люди, молим Те, за Сонка, за Иво, амин, Господи, това заболяване от тия кърлежи да изчезне отровата и Той да бъде напълно възстановен. Молим Те за Владимир, напълно освободен от Духа на Святи Калуша, милост за сестра Мария, милост за брат Панчо и неговия дом. Благодаря Си, Господи. Патрико и дъщеря му да се живи и здрави. Амин. И нейният син, моля Те, страста Минушка, и за Петя, Господи, толкова молитви с нея преди нести за това момиче. Привличи го към себе, към себе. Открий му се, Господи. Открий му се в сън, нощно видение. Молим и Те, Отче, святи и праведни. Молим и Те за Петята я привлечеш към Господ Исус Христос, защото така казва Твоя Си. Ако некои не привлече, Мой Отец не привлече към себе си, не може да повярва. Затова ние те молим и да я привлечеш, да да повярва и от сърце да повярва, да бъде изцелен и благословена. Благословителният дом, брат Георги и неговите деца и снаха му. Молим и Те, благослови дома и благослови сестра Мария и нейните деца, и нейния дом. Молим и Те, Господи, за сестра Верка и целият дом и род. Алилуя! Молим и Те за брат Антонио, молим и Те за Теодор, съвършено здраве им дай. Молим и Те за брат Иван и неговия дом. Молим и Те за тия, които искат да дойдат, но не са дошли сам Цецка, тук ли? Сестра Цецка, молим и Те за Иво. Това живо, Господи, готова те мод на алкохол, Господи. Молим и Те за Васил, развържи го от алкохола.
Молим Ти за този развар живот, алкохола, Господи, помилвай ги. Мили се на целия дом. Молим Ти за всички Твои люди, които са искали, но не са могли да дойдат там, където са по домовете, посети ги. Амин. Молим Ти за всички подобни събрания в този град и в цялата ни страна, където се събират двама и трима и викат за помощ. Господи, чуй молитвите на нашите брати и сестри и заедно да възлезат пред Твоя небесен престол и опази града, в който живееме. Да, опази страната ни, в която живееме. Алилуя. Опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални топлини. Господи, молим Те, пази страната ни, в която живееме, пази християните по целия свят, молим Ти за нашите братя в Нигерия, които ги преследват и избиват, в Пакистан, които ги преследват и избиват, ето в Пакистан, там катастрофални, Господи, пътни, пътно-железни, такива бедствия, катастрофи, молим Ти, Господи, за Индонезия, където отдавна чуваме, че преследват християните, пази нашите брати и сестри, помагай и в други страни, Северна Корея и на други места, където преследват християните. Господи, молим Ти да спре, да спре тая братоубийствена война в Украина. Господи, избиват се деца, жени, разрушават се, ето показаха днеска някакъв блок жилищен, разрушен, съсипан. Всичко това е безумие, Господи, защо го правят? Де не си дават сметка, че си изпълни това, което Ти си казал. Всичко по земята ще изгори. И нищо няма да остане от тая власт и тая слава човешка. Господи, помилвай и вразуми нашите управници. Господи, да вземат правилни решения, добри закони, справедливи закони. Да, Господи. Молим Ти, Господи, объркани са хората с тия насилия над жени, над деца. Те не си дават сметка, че всички тия хора са обладали. Бесове обхващат хората и ще стават още по-големи бесове и страни. То не да стане с закони. А трябва да стане с вероучение и трябва да стане с проповеди и цяла България. Благодарим Ти за двете телевизии, които се проповядват Словото Божие. Който има уши, ще чуе. Господи, слава да бъде Ти. Благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти, Свята Троице. Молим Ти за брат Иван, който е във болницата, бъди с него, съпругата му. Дъщеря му, сина му, молим Ти за Ели, благословия, помилвай я, благослови степта, сестра и темни дом. Благослови всички Твои люди, молим Ти за брат Димчо, за неговия дом, за майка му, Господи Цирил, който е. Докарай баща му до покаяние. Смили се на брат му Краци. Освободи го от демона на цигарите и на алкохола. Развържи го, Господи, и пусти го. Слава да бъде ни. Благослови и моите родини, и моята сестричка, Господи. Слава Тебе, Господи. Наближава датата, която ще влезе 95-та си година. Благодарим Ти, Господи. Ние се молим Ти я държиш. Да бъде на крака, но никога да не затекне. Амин. Благослови внука й. Господи, благослови и нашите братовчери, племеници, роднини. Ето, някои ни търсят, някои са ни забравили. Моля Ти за моите родини, като всички благословиш, благослови ми и мене грешника. Амин. Благодаря Ти, че ме държиш на крака, благодаря Ти, че краката ми са малко по-добре. Амин. Благодарим Ти за тая билка, защото я приехме с вяра за всички Твои люди, които имат нужда от каквото и да е изцеление и благословение.
Амин. Слава да бъде Небето Ти, каквото Святото Ти и Свята Троица е един Бог в три лица. Амин. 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 За Иво една дива котка е скочила върху него и го хванала. Яко го е разрещила. Иво. Дива котка. Като тигър, леопард, такива неща. Голяма котка. Дива котка. Песен 220. Поне ще говориме. Аз съм истинската лоза. Отец ми е земеделица. Така. Да бъдем в Христовите ръце или пък да бъдем на лозницата Христос. За да бъдем на безопасно място. Панчо, ти е знаеш, ма. О, безопасно място, Христовите ръце. На Неговото лоно покоя, славен е. Ангелски глас ме вика с песни и сред небе, че има при Исуса пълно весели. О, безопасно място, Христовите ръце, на Неговото лоно покоя, славен е. О, безопасно място от грижи и беди, грах и изкушение, адско не ще ни повреди. Скърби там не върлуват, страх и съмнение. Плачува не се чуват, все е веселие. О, безопасно място, Христовите ръце, ти всякога, о спасе, жилище ми бъди, а слабо да почина на твоите гърди. Тихо аз тука чувам, когде премине мрак, и в зори съгледвам небесни златен бряг. Брат Христо го е поправил град. О, безопасно място, Христовите ръце, над Неговото лоно покоя славен е. А свят да съм желая? Свят да съм желая. Кой номер? 229. Свята съм желая всякога посвят, спаса да позная, както съм познат. Чиста съм и почист, дух, сърце, yeah.
твоята воля. 2, 3, 6. Мене помилуй.
267 борба не престанува. Айде, 267 малко по-борбено ти кажа. Път не престана е то с наш живот, с грехта, с злата и с сатана. И не сме войници, ще ги победим. И верно за нашия Бог ще стоим.
Отец. Всяка пръчка у мене, която не дава плод, той отрязва. И всяка, която дава плод, чистия, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез Словото, що съм ви проповядал. Пребъдете в мене и аз във вас. Както пръчката сама от себе си не може да дава плод, ако не бъде на лозата, тъй и вие, ако не бъдете в мене. Аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото без мене не можете да вършите нищо. Ако някой не пребъде в мене, бива изхвърлен навън, както пръчките, и изсъхва и събират пръчките, те ги хвърлят в огън и те изгарят. Ако пребъдете в мене и словото ми пребъдва, и словата ми пребъдват във вас, то каквото и да пожелаете, искайте и ще ви бъде. С това ще се прослави и моят Отец, ако вие принасете много плод. И тогава ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене и аз възлюбих вас, пребъдете в моята любов. Ако спазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми, както и аз спазих заповедите на Отца си и пребъдвам в любовта му. Това ви казах, за да пребъде моята радост във вас и радостта ви да бъде пълна. Тази е моята заповед, да любите един другиго, както аз ви възлюбих. Никой няма любов по-голяма от тая да положи душата си за своите приятели. Вие сте ми приятели, ако вършите всичко това, що ви аз заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господаря го, а ви нарекох приятели, защото ви казах всичко, що съм чул от Отца си. Не вие мене избрахте, но аз вас избрах и ви поставих да идите и да принасете плод и плодът ви да пребъдва. Така каквото и да поискате от Отца в мое име да ви даде. Това ви заповядвам, да любите един други. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, то... но аз ви избрах от света, за това светът ви мрази. Помнете словото, що ви казах. Аз няма слуга по-горен от господара си. Ако мене гониха, и вас ще горят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат. А сега нямат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази и Отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да има. А сега и видяха и намразиха и мене, и Отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона им, че ме намразиха без вина. А когато дойде Утешителят, когато аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелства за мене. А и вие ще свидетелствате, понеже от начало сте с мене. Амин. Знаете какво е лозница, нали? Знаете как се подрезва лозето в пролетно време. Всички тия пръчки, които не са давали плод, или които по време на развитието си пак нямат плод,
се подразват, за да не взимат силата на лозото, а они пръски, които дават плод, биват по-кастърни, отрезвани, очиствани. И аз имам една лозница на тело и виждам, че когато не я, не я орежа, не я очиста, наредат се гроздовете, но понеже има от тях пръчки, които не са дали плод, те им смукват силата. И ели са много редко зранцата, ели са едно големо, едно маленько, друго много маленко. А когато се отрежат тия, дето не дават плод, тогава гроздака си е пълен с нормални гроздове. Така е в лозето. Некои предполагат, нали, богословите, имаше един такъв италиански филм. Запомнял съм за Исус, когато беха при една лозница, Исус им показваше гроздето. Когато беха на плажа и там един човек си правеше къща на плажа върху песъка, те показах и той каза, тая къща ще падне, нали, като дойде на водея, че се бори. Такава беха направили италианците филма, че всичко беше свързано с такива, нали, от живота действителни случаи, за които Господ Исус Христос говори. И така ние сме пръчките, а ако се държим и за Исус, как не се държим? Трябва да имаме навика да се молим. Той навик се придобива от манички и деца още. Той навик се придобиваше в училищата, в часа по вероучение. Всички деца да могат да се молят, да знаят молитвите. И тогава, когато постоянно сме в молитва и пребързо е в молитва, ние ще бъдем заедно с Него. И ще даваме плод. Плода подава Той, не ние, а Той чрез нас. И тук има чудесни обещания за Неговите ученици, но и много сериозни предупреждения. Царува и сън, че съм на село, там една голяма лозница над селото и много пръчки орезани и хвърлени там до лозницата. И аз питам, в сена питам, Господи, какво е това? Това са младежите по църквите, които не дават плод. Всички ще бъдат изрезани. Младежите по църквите, които не дават никакъв плод, ще бъдат изрезани. И ние знаем какво става с някои младежи. Нали? Съжалявам. Заминаха за Германия, заминаха за Холандия, заминаха за Гърция, заминаха и оттам се върнаха попарени и обезверени. Защото заминаха там, за да блудсват. Това направиха. И сега Деян се обадил на Димчо и казва, страшен разврат в Германия. Вагони с гейове и с лесбийки. Специално за тях. И те ги дават, нали, мъжете се целуват, прегръщат се в мъртвите. И какво ще стане? Ще стане това, което останава до доми хумор. Това ще стане. Ето тия младежи, които заминават там, нали, вие знаете за един младеж, че дойде на Болина Ливада. Помните ли откъде беше? Да, да. От Елипия. Сега. И понеже не имало къде да живее, при травеститите. Там намерили квартира и той заедно с тях. И започнали да върлуват. И ние се молиме. Когато се молихме, и аз гоня този дух от него. Нали, зъл дух, и той почна да реве като лъв. Оооо! И ако си спомняте, брат Иван, който почина, покойния, вика,
Казва ми се, няма да излезе. Няма да излезе, защото е живял в разврат и в този разврат се е присмял и покудил Святия Дух. Защото в тия състояние на разврат, в тия състояние на пиянство, това е опасността, това казах и да Иво, казвам и на другите, които пият. Един атеист може да се напие и дявола няма да го, той си е негов. Но един християнин, когато се напие, дявола ще го накара в това размотано състояние да покури Святия Дух, за да го ликвидира. Както стана с Здравко от Банка. В пияно състояние, човека си идваше с жена си на Бачо Киро, 50-та е Христа, напил се във Панка и в пияно състояние там пред антихристите, те се подигравали, гаврали с Бога и той похунил Святия Дух. И ние отиваме да се молиме и аз чувам, няма да бъде изцелен. Пияно състояние похули Святия Дух. Ама брат Петре да се помолим. Помолих, мислим след два дена, той си завиди. Разбирате ли какво става? Не дават добър плод. Пръчки, които дават лош плод. Пръчки, които отидат да плутват. Пръчки, които се напиват. Пръчки, които пушат наркотици и цигари, наркомани и така нататък. Пръчки, те са в църква, те са родени в църква. Същата работа сега за стоя Мартин на пичето. Нали е роден в църквата? Баща му дякон, дядо му пастир, майка му християнка, християни. Къде е сега Мартин? Малко е по-добре. Къде са тия хора? Това са хора, които дават лоши плодове. Дават лоши плодове и тия лоши плодове Господ ще ги реже и ще се очудят дало това, което са нови. Да не е вярно. Аз ви казах събота, че сънувах Свети Иванис. Много интересен сън, че не го сънувам в одежди като свещени, а целия гори като огън. Като огън, гори като огън. Все едно гледа огнен човек. И ме води пред един екран там и казва, виж какво ще стане на земята. Виж колко ще се дигне температурата. Ще дойде един вятър, аз те го разказвам, защото да не плаша хората. Ще дойде огнен вятър. Той огнен вятър ще бъде от 80 до 180 градуса температура. И представете си вие сега, при 180 градуса огнен вятър из улиците на София, какво става с колите? Какво става с бензиностанциите? Какво става с тия, които сега се карат политиците? Какво такива, не хвоста ми, хранилища на газов? Да. Какво ще стане? Какво ще се случи на земята? Ето това ще се случи. Най-ниската сега, съново, Свети Иван Рилски ми казва, най-ниската температура на Земята ще бъде минус 10 градуса. Няма да има по-студено от 10 градуса. Шапките, тия ще се стопат и ще настане наводнение. Сега нашия Стилиан утре дори заминава за Нидерландия. Ако се стопат тия шапки, Нидерландия отива под морето. В Гърция ще дойде морето тук до Родопите. Тие шапки стопътни са. Разбира се, това няма да стане утре, но ще стане, земята ще изгори. И каква е тая борба за власт? Борба да се избиват, да се трепят сега. Аз се извиних, ама не ме какво да ви се извинявам за 26 януари, когато казах, че изгинат 100 хиляди души в това земетресение, защото този коментар, дето са го направили по интернет, че не са загинали 100 хиляди. 100 хиляди са загинали 58 хиляди. Обаче там коментират, че точно в този район на северо-източна Сирия и на северо-западна Сирия и на източна Турция са загинали
са избити 500 хиляди души. 500 хиляди души са избити. И кръвта на тия 500 хиляди души вика за отмъщение. Войната в Сирия, а убийците не са само турци и сирийци. Там има убийци от цял свят. И ти убийци, дето са изтребили и избили тия половин милион, си заминават за техни държави и после там при техни държави става пожари, става земетресение. И стават, трябва да плащат. Всяка капка кръв ще бъде изискана. Ще бъдат изискани тази кръв на половин милион избити сирийци и турци. Кой ги избил, ще отговаря. И така, ние говорим тук обаче за църквата и за апостолите и каква е заповедта на Исус. Да се обичат едни други, да си помагат едни други, да дават плодове. Какви са плодовете на Святия Дух? Първият плод е радост. Радост. Преследвани, гонени, малтретирани, подигравани, хулени, оплювани, а те се радват. Те се радват. Веднъж ме срещна един мъж на една наша сестра. Аз знаех, че той е шофьор на някакъв големец. Някакъв министър не беше, но някакъв големец беше от големите по време на комунизъм. И заговорихме се така на улицата, срещнаме и какво правиш, как си, какво нещо. А вика, правим впечатление на тебе, аз знам за тебе, гонат те, плюят те, па ти вика, се усмихаш си радостта. А аз усам много добре, вика, много добра заплата имам, много хубава кола карам, всичко ми е добре, а не мога да се зарадвам. Не мога да се зарадвам. Абе, дай ми един съвет, какво да направя, вика, за да се зарадвам. Георги се казваш. Викам, Георги, искаш ли да се зарадваш? Абе, искам, бе, искам, ама аз не имам радост. Иди и зарадвай некой човек. Зарадвай некой човек с нещо. Дали имаш около тебе приятели, познати и врагове? Некой направи нещо и зарадвай некой човек. Така ли? И изведнъж той идваше отгоре от Лозенец, а там си срещнахме на градинката. Върна се обратно и като зацепи, отиде да занесе на некого радост. Ето го плуда. Ние трябва да носим радост на хората. Как да занесем радост? Ами като им кажем, че има надежда. Колкото и да си зле, колкото и да си закъсал. Той е от дружба, там отидахме. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам бе. Хайде сега. От нас повтарям. Над един мирен дом. И жена му каза, верно, премина си. Обаче си премина, вика, радост е. Чети ми от този мирен дом. Чети. Чети! И както четех мине добри, той заръж почадави. Алилуя! Алилуя! Ама радостен! Алилуя! И издъхна. Ето го плода на Святия Дух. Не може човек да не бъде, да бъде посетен от Святия Дух и да не усети тая радост. Плода на Духа е радост. Докосне ли ти Святия Дух? Ще усетиш тая работа. Ще усетиш и Божия мир. Ще настане мир в душата. Нямам мир, нямам мир, нямам мир. Това е по телефона, по скайпа, нямам мир, нямам мир. Ами трябва да ви кажа истината, скъпи сестри и брати. Щом нямаш мир, вината е в тебе. Защо? Защо така пише Божието Слово. Няма мир за нечестивите. Исаия, не знам, първа глава, майкаш. Исаия, пророк Исаия. Няма мир за нечестиви. Каквото и да правят, няма да имат.
ще ходя по конференции, нали, тия следователите от Държавна сигурност, ако подпишеш тая декларация тук, ще те направим владика, ще те пращаме по международни такива конгреси за мир, да говориш за мир. Да, ама няма да има мир, викам там, дето ще говорите вие на тия конгреси. Е, как така, не ви? Няма. Събират се ли частици там да говорят за мир? И те трябва да се покаят, а тогава ще има. Няма мир за нечестивите. Обаче, до костелите Святия Дух настава мир и спокойствие в душата. Ама ще умреш, е какво като умре, отивам при Бог. Пращам те в затвора, е когато ме пратиш, ще ми осигуриш квартира. Нема, нищо не те плаши вече. Имаш мир, имаш спокойствие. Няма да трепереш. Ако се разклати земята, когато беше земетресението в Перник, аз бех там на стълбик и като се разгледа земята и паника, нали? Аз мисля, че гледах нещо там, телевизор, към 9 часа беше. И аз, мен ми изпълни радост, викам, ай, какво става, е, клати се къщата, пак се радва. Господи, само да нема жертви. Клати я тая земя като пиян човек, защото така е записано в Библията. Земята ще се клати като пиян човек. Ще се клати, само да нема жертви. Дай Боже, мисля, че немаше жертви. А Перник немаше жертви. Да се обичате едни други. Как да се обичаме? Като си помагаме. Кой с каквото може? Кой с каквото може, не като се хапеме и се удумваме. Но обърнете внимание на това, без мене нищичко не може да стори. Отделени от лозницата нищо не може да стори. Аз сега ще направя това, ще направиш планове, това ще направя, църква ще направя. Каквото и да направиш, нищо не е да направиш. Без Исус нищо не има да стане. Без Бога не става нищо. И ако искаш да даваш плод, трябва да препазваш от мене. Как? Като четеш Словото. Като разсъждаваш върху Словото. Лекни списки и разсъждаваш върху Словото, което си прочел. Слушай, този ден там. Един американец. Нали, ходил до небето, аз малко се съмнявам в тия ходения до небето и там на небето златни улици и златни, нали, чешми, златни, сребърни врати и така нататък. Това е земна представа. Земна представа, онзи ден беше преображение Господне. Това е небето. Това, което видяха тримата апостоли, това е небето. Това е духовно. Духовно присъствие. Но майка му го карала всеки Божи ден от малко детенце да чете по 4 глави от Библията. По 4 глави всеки ден. И така Словото стана в мен и аз си разсъждавах в Божието Слово. И това Слово се запечати в сърцето ми. И винаги, където и да ходя, каквото и да правя, аз си говоря чрез това Слово от Господ Исус Христос. Там си казал това, Господи, а там казваш това. Моля ти си, направи това и това. И трябва да свикнеме това Слово да пребъдва в нас, това, което го четеме, да си мислиме, то да е вътре в нас. Когато стане някакъв проблем, какво казва Божието Слово, как ще постъпи Исус на мое място? Как ще постъпи? Ели, изпреварвата някои засичата, ей, викаш и крещиш по Него, така Исус, така ли постъпи? Но това става, около нас е така. Виждаме какво става. Словото му трябва да пребъдва в нас. И ние в него. И тогава, като поискаме нещо от Отца, ще ни бъде дадено. А масово се пропада, не се притеснява. Искайте, брата, искайте ме, искайте велики работи. Искайте, ама Словото му пребъдва ли в нас? Ние пребъдваме ли в Словото? Живеем ли по Неговото Слово? Или живееме по съвсем други правила и други такива програми. Други програми по други устави. Не по правилата на Божието Слово.
И тогава, ако пребъдваме на лозницата и пребъдваме, тогава Отец ще ви възлюби. Тогава Неговия Небесен Отец ще ни възлюби и ще ни чисти. Ама като ни чисти, оние, които сте резали, и аз като режа лозата, какво става като я дръжи? Почва да плаче. Сълзички почва да падат от лозата. Лозата плаче. Боли. Когато ни чисти, ни боли. И е болиема е за наше добро. Когато ни изобличава, боли, не ни е приятно. Искаме да ни хвали. Господ да ни хвали. Ама Господ никого не хвали. Даже казва на апостолите, когато извършите всичките тия велики дела и изцелите болни, възкресите мъртви, какво трябва да казвате? Ние сме великите Христови апостоли. Ние сме безполезни. Ние сме едни негодни слуги на Господ. Ето за това не се говори хора. Пускам, слушам, първата, втората програма. Никъде не се говори за смирение и за покаяние. Говори се, ние така ще направим. Сега вчера гледах едно конференция. Каквото и да става, земята да гори в огън, каквото и да става. Ние да станат безредици в България, каквото и да стане. Ние ще извикаме към княза на мира и ще кажем, Господи, мир на България и веднага ще настане мир. Дали ще настане веднага? Ще настане мир и първо тебе си ще ми и ти ще кажа, Господи, мир на България. Ще стане, ако християните в България живеят в мир и живеят според Неговото Слово и те ще викнат и Господи, милост за България. И така ще стане, ако живееме точно и вършим обратното на това, което Той казва, ми няма да имаме мир. И тогава Моя Отец ще ви възлюби, ако спазите Моите заповеди и пребъдете в любовта Ми, както и аз спазих заповедите на Отца Си и пребъдвах в любовта Му. Това ви казах, та моята радост да бъде във вас и радостта ви да бъде пълна. Това е моята заповед. Да любите един други го, както аз ви възлюби. Както аз ви възлюби, как ти възлюби? Възлюби ни и плати заради нас. Търпя на кръста, пиха го, ругаха ни. Разпънаха го, плюваха го и той търпеше заради нас. Така и ние трябва да търпим и заради братята. Никой няма по-голяма любов от тая да даде живота си за приятелите. Исус даде живота си за приятелите. И тук по-надолу и казва, вече не ви наричам слуги. А приятели, защо? Защото слугата не знае какво мисли, какво прави и какво ще прави господаря. А приятеля знае. И така Исус нарече апостолите приятели, а не само апостолите, но и всички уния, които от сърце повярваме в Него. Не се притеснявайте, доколкото знам, некъде казва и на Юда, приятелю, и ти върши това, което има да вършиш. Но такъв приятел Господ да ни пази. Нека да бъдем първо приятели помежду си, добри приятели. Какво става с приятелите? Аз имам такива приятели, на които ако в 3-4 часа през нощта им кажа, имам проблем, даже те са ме предупредили много пъти, обаждай се, ако имаш някакъв проблем, веднага ще долетат и ще дойдат. Ще казвай, брат Петър, какъв проблем имаш. Това са приятели, които ще дойдат. А неприятелите ще кажат, абе, оправяй се само. Абе, викай бърза помощ или обади се на полицията или нещо на някой да дойдат и помогнат.
Или ували са на Пламен Петров или на Илия Миланов да ти помогне. И така, истинските приятели не само са готови да ти помогнат, те са готови да дадат живота си за тебе. Това са истински, да рискуват живота си. И аз искам да ви кажа за някои мои приятели, които не съм ги познавал, но са истинските ми приятели. Един такъв истински приятел е брат Чико. Брат Чико, който трябва да говоря истината, знам, че ще бъде оскърбена неговата съпруга и той няма да се радва. Той ме срещнава трамвая, когато трамвая вървеше по Христо Ботев и казва да слезем тук в градинката, имам да ти кажа нещо. Брат Петре, малко те познавам, но ти имам пълно доверие, че Бог те употребява. Искам да ти кажа нещо. Моята съпруга е агент на Държавна сигурност. Моля ти се, никакво доверие на съпругата. Ето един приятел. Рискува семейството си, рискува жена си и ми казва. На халите ме е срещна сестра Сашка Зарева и казва, брат Петре, знам, че Бог те употребява, но те моля нещо да ти кажа. Не се доверявай на пастир Зарева. Чуваш ти какво така? Не се доверявай на мъжа. Ето я. Сашка Зарева, Господ, когато Господ ми каже, кои са твоите приятели, ще я? Ето го. Ето я. Ето я. След като бях командирован 67-ма година и обиколих Москва, Ленинград, Киев, Одеса, в Одеса ме спря един човек и ме заговори на български език. Вика, ела тук в градинката да ти кажа нещо. Петре, аз съм твоята сянка. Аз те посрещнах на гарата в Унгери. И съм с теб и те следа къде си ходил, какво си правил, с кой си се срещал. И затова сега те моля, внимавай от сега нататък. Ще ти пратят провокатори. Не се съгласявай. Бъди внимателен. И наистина пратиха провокаторите. Където съм ходил, аз съм твоята сянка. Аз съм служител на КГБ. И съм изпратен да те следя. Ето той човек е моя приятел. Не бой се. Няма да кажа нищо лошо за тебе. Но ако ти ме предадеш, ако ти кажеш на твоите началници, свършено е с мен. Ще ми ликвидират. 67-ма година. Направете сметка колко години минаха, дали е жив. Ако е жив, вярвам, че е там. Горе на небето. Идва един работник в моята бригада, води го директора, електротехник. Ние си имахме електротехник. Това е Димитър, един Димитър от Орландовци. Но още един електротехник. И този електротехник работи един месец. Един месец, значи това е било 67-ма година, колко години имам тогава? 77, 87, 97, 40, а? 55. 50 и няколко години. Така. Дано и той да е жив. Работи един месец в завода и чест. И питам, абе Шева, викам, абе Иван, какво стана? Абе вика, напуснал е май.
Иван се казва. Един ден ме среща на Витушка. Вика, о, Петре, здравей! А викам, къде ходиш бе? Що ми идваш на работа? Отпуска ли? Нема да дойда, вика. Аз не съм електротехник. Аз съм офицер от контрразузнаването. И дойдох при теб със специална задача. И те предупреждавам. Между двата струга във ъгъла има микрофон. То чешмата, дето се миете ръцете, има микрофон. В канцеларията на магазинерката има микрофон. В канцеларията на твоя шеф има микрофон. Петре, ако ме предадеш, свършено е с мен. Вие разбирате ли? Той е Иван. И минава около един месец и назначава друг работник. Той пък монтьор. Бог да го прости, той почина, мога да му кажа името, Рангел Величко се казваше. Пристига, шефа ми го довежда го директора, този човек го подготвяме за сервизен техник, ще го изпращаме в капиталистическа страна. Искам това, което ти знаеш и това, което ти можеш за мотокарите или литокарите и той да може и той да го знае. Викам, ще стане, ако не го мързи, обаче ако го мързи, нищо няма да стане. Защото за да го знае, той трябва да го разглоби, да го види, да го пипне и така ще го научи. Иначе как ще стане. Обаче през нощта аз съм новия работник, не се подготвя за сервизни техники. Той е капитан от контрразузнаването. Втори офицер от контрразузнаването. Предупреди го да се покае, защото е извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт. По това време комунистическо иди го предупреди, като знае, че е капитан от контрразузнаването. Обаче аз отидам на работа, помня, че беше събота, тогава работехме в събота. И му казвам, искате ли да поговорим с вас малко след работа? Разбира се, е лавика. И ме води при струговете там, където ози Иван ми каза, че микрофоните. Е лавика тук. Е, той нов работник, обаче инструктиран. А? Нов работник, ама инструктиран къде е? Той всичко знам, а то всичко предварително нагласено. Те е, нали, толкова очи и уши и пак се провалите. Нали, ще победите църквата. Няма да я победите. И отиваме там. Имам, викам един въпрос. Кажи, случвало ли се да сънувате сънища? О, да, вика, на мен сънищата много ми показва. Някой път, вика, се изпълнява това, имам по сънища да се предупреждава. Ами, вика, и аз съм ох един сън и се разказва нещо. Да, кажи, кажи. И така, кажи, кажи там до угъла. А викам, сънувах, че вие не сте никакъв монтьор и няма да ставате сервизен техник, не сте капитан от контрразузнаване. И сте пратен тук специално заради мен. И той се ядоса. Аз в сънища вярвам, но вашия Бог не вярва. Ти не вярваш в нашия Бог, ама знаеш, че нашия Бог какво ми каза. Каза ми, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. Той си замисли. Значи и другия е умрял. Това му беха думи. И после страхотна война. Война страшна. Англо-американски шпиони, но откъде знаеш, ти трябва да си свързан с ЦРУ, за да знаеш, че наш капитан, нали, е от контрразум. Откъде знаеш, бе? Викам, Господ всичко знае, бе, и хора. Ма вие не знаете. Ама той всичко знае, бе. И той се фана за сърцето, откараха го
до руския паметник в болницата, живее се там един месец. Аз се моля за него, предлагам му да се молиме, Господи, опази го, има син, дъщеря, децата му, жена му опази, баща му, и той ми каза, че баща му бил като мене малко, и той вярвал някакъв Господ. И мина един месец и го срещам в една улица, води едно куче, такова черно, болонка. Ела да ти кажа нещо. А, викам, жив ли си, какво стана? Абе, бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Едва прескочих трапа. Цел месец ме държат между живота и смъртта. И накрая викам и на едно докторче, професори, доктори, изследват ми кръвта, гледат, слушат сърце, кардиограми правят, не знам какво. И мина едно лекарче, явно Господ го е пратил това лекарче, и той попитал там лекуващия лекар. Абе, този човек за какво го държите тук? Абе, не мога да открие, вика, диагнозата. Ма как не мога да откриете, бе? Я, събачи се тук, натисна ме тук отдесна. Но вика, той има хроничен апандесит. Аз си покажи езика, а това отрезаха ми апандесита и оживяхме. Викам да благодариш на Бога, че е пратил това лекарче. Иначе там щеше да си отидеш в тази много специална болница на МВР, която умореха братовчет ми Цветан Цветанов. Много специална. И така. Разбрахте ли ми, кои са моите приятели? Тие, които са ме пазили. А тия, дето са ме клепали там, не са ми приятели. Не са ми братя. Не са ми братя, не може. Казвам ви това, аз не вярвам майор Николов да ме лъжи. Омръзна ми от теб. Всеки ден идат, пишат доноци против тебе. Къде си годил? На кого, какво си казал? Всичко се носи и всичко се знае. И накрая се намери един, може и него да го сложат между приятели. Брат Петре, моля те да ми дойдеш на гости. Добре, Кошо, ще ти дойда на гости. Идваше на Батю Киро, на църква. Служил трапезата, живее там до раковата болница горе. Мусогеница. Брат Петре, знаеш ли кой съм? Гошо бе, брат Гошо от Бачки. Абе, не съм брат Гошо. Абе, аз съм агент на държавна сигурност. Абе, аз те предавам теб, всеко събрание и хода и пишат доноси против тебе, момче. А знаеш ли защо го правя? Не агентът, а информатор на държавна сигурност. То също. Брат е офицер. Информатор от Бачки. И знаеш ли защо го правя? Права го за пари, Петре. Ти си ми много добър източник на пари ми. Плащат ми от 20 до 45 лева на информация. От 20 до 45 лева на не донос, а друго се казва. Дописка. Дописка. На дописка. И знаеш ли защо? Защото вика, аз имам един голем, една голяма, един голем порок, една голяма слабост. Моята слабост са жените ми. А жените искат да ги заведа на ресторант, да хапнем, да пинем, да се преразположим и тогава да се предадем на ласки и любов. И това е Гошо. Един ден беше се напил и дошъл на Бачо Киро и развика се, те го подгорих там, защото пиян влезна по коридора там и Динко Желев и още един брат го панаха под мишниците и го влачат да го изфърлят навънка, а той вика,
Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Значи говоря ви тук в Божия дом. Това го изговори на Бачо Киро по пътеката, докато го изпърна. Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Ето тия хора и този човек дойде да ми каже, че ми е предавал. А други са ме предавали и си траят. И сега ти... Някакво момче имаше, което беше дошло на Булина ливада, имаше някакво момче, дето беше идвало при теб. Това момче, което дойде, това беше... Както и не. В Библия договор съм го описал. Отивам при... Нали имах това, този сън, че те очиста земята от това извратено или че те упокоени. Но този глас беше толкова страшен и силен, че се разтърси земята. И хората попадаха по земята като круши. И аз коленичих, намирах се на Гавриил Кръстевич на улицата. Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Тия тримата, дето са на спирката стоят трима души. Ангел Миро, Никола Ангел, Петко Бърчар. Първия ви предава в доброволни отряд, втория в държавна сигурност и третия в партия. Предупреди ги, че ако не спрат, до един месец са мъртви. Небето ги осъжда на смърт. И аз отивам на Запчето и по пътя застигам Ангел Диро. Брат Диро, сънувам такъв сън. Той не е така. След 10 дена брат Ангел заръка на Авона и каза, не знам как да ви каза, брат Ангел е почина. Отивам при Никола Ангел. Ти ли че ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите. След 20 дена Ангел отступ и той си изрви. Отивам при Петко. Брат Петко, здравей, здрасти. Имам информация за тебе и искам да те предупредиш. Двама преди теб ги предупредих и те казаха, че не е вярно и умреха. Сега идвам при тебе, ти си третия. И му разказвам. Така и така и така и ти седиш и ми се казва, Петко би предава в партията. И той казва, брат Петре, от Бога е съни. Истина. Истина. Преди един месец ме приеха за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятеляваш се с Петър Велев. Отиваш му на гости. Всеки понеделник се събират в неговия дом. И ми докладваш всичко, каквото Петър Велев говори, с кои хора се среща, какви хора идват в дома му. Е, викам, и ти кво? Е, ми права, какво да правя? Партийно поръчение. Ами, знаеш ли кво ще се случи? Това, което стана с Ангел Динов и Никола Ангел. Спирам. И след 20-30 години идва на Болина ливада. Брат Петре, аз ли съм това, дето е станал кандидат, член на партията и те предал. Ти си Петко, ти си, ама си жив, а ние си отидахме. И ето го, Петко е моят приятел. Защо? Защото спря. Защото спря. А сега, един брат, който съм го уважал от и съм му имал пълно доверие до миналата седмица. И миналата седмица той е брат, той е възрастен. Вече, нали, още от младежи, от Бачо Киро, заедно сме ходили, заедно сме. И го сънувам този ден, облечен като офицер, само че е такъв некъв воен. И чувам, ами той те предаваше човек, този човек е агент на държавна сигурност. С нощи го търсих да му се обада, обаче не ми отговаряше телефона. Сутринта ми нех, че ме е търсил, но не имах време сега да се разправя с него. Цял живот ми е бил приятел и аз сега се чудя, защо беше ми толкова добър приятел. Той ми каза, виж сега, ето ти апартамента в Бургас, вика,
ето ти ключовете в Бургас, може да си вземеш една мадама, да дойдеш тук на морето, вика, апартамента е на твое разположение. Ма ти е казал къде са микрофони? А обаче, чак сега ми идва в главата, викам, бе, викам, приятел, бе, аз не имам такива, такива потребности да хода с мадами на морето, викам. Това и добре, че не съм спал изобщо в неговия апартамент. Но ходих заедно с него, апартамента е добър, добър. Бургас апартамент, обаче микрофоните са там. Сега ще му се обада и ще му каже, искам да ми дадеш апартамента там за известно време, ще идвам на такова. Да ме дадеш ключовете, нали, както беше ми обещал. Само при едно условие, да ми кажеш къде са микрофоните. Бог да го повила, усетих го по едно време, защото той ми каза за едни работи там, за един началник на едно районно управление и после вика, той ми ги каза и после, не, това не съм ти казал никога, а такова нещо пред теб не съм говорил. И тогава се усъмних, но вика, може да е това. Той без днес изпуснал се. Господ да ни пази! Амин! От фалшиви приятели и да ни загради с такива като тия, които ви говоря. Как мислите, този човек, служител на КГБ, да дойде и каже, аз знаех, че мислите, аз усещах, че. И като тогава бех здрав спортист и като тръгнах из Москва, ама хода по улиците, там има едни ленински възвишения, но такова нагоре. Проспект. Цепа нагоре, пеша, обикара из улиците, а той Горгия ходил по мен и не е следил къде влизам. И все пак Господ ме е водил, влизам там. След много такова разхождане в една църква, влизам и питам, извинете, каква е тая църква? А ви вика българска. Българ. И те са ядосаха си. Еми и българска, е така българска. Чакаме, аз съм българин. Обикавам цел ден, обикавам тук в Москва и да влезам в българска църква. Така българи ли си? Добре дошъл. Ама вика, отците ги нема тук, обаче ми направи впечатление това, което... Значи вътре всичко свети. Тия свестници, това изблъскано свети на вратите, на това символа на вярата, Богородица Дева, други молитви, някакви възвания там, пак такива нещо, нещо правят българите там. Но този бил, Бог да го благослови, но той ми проговори на български език и казва, аз съм твоята сянка. Викам българин. Аз съм българин, но никога не съм ходил в България. Никога не съм ходил в България. Ето ги, виждате ли какви приятели може да имам? Приятели, които могат да ти помогнат, да ти... И сега обаждат ми се по телефона някой път. Нема да даваш такива примери. Ще давам. Ще давам такива примери. Защото пътувах през пустината в Египет и ми завра Реното. Почна да ври. И аз спрех при една каштурка някаква там. Дигнах капака, водата кипи, ври. И по едно време пристига един рабин и питам нещо там и викам Майя, Майя на арабски вода. Майя. И той вика, момент, отиде до това и иде с едно канче. Идва и вика, ма бе, то какво мисли това? Аз пуснах водата, да изтече водата, врелата вода и да изтине малко колата. Обаче след малко идва жена му с една бъчва на главата и така. А той носи канчето, носи канчето и фанахме. Бачвата, сложихме я долу
поседехме и аз бъркам да му дам нещо да му плата глава. Не. Заради Аллах. Ето го моя приятел. Арабина, който ми донесе вода. Донесе ми вода да си налея в колата и да си продължа пътя. Ремонтира колата на търговския представител, Мерцедес, и точно пред френското посолство чух и угасна. Аз дигнах капака, идва едно е толкова момченце, толкъв като него, Теодор. И ми показва делкото и вика, ена значи тук. А викам, бегло тук е. А ена, вмяхай за мен. И той е минал другата страна, ена. И отворих, аз дигнах. Дълското и наистина там е причината, защото в Египет има 50 дни хамцин, се казва. Хамса е 50 и хамцин. Гибла. Духа един вятър от пустинята, ама толкова е фин, че се пълни по... и прави къси съединение по колите и там са служили нашите специалисти, са му служили на търговците, представя едната тенекия изрезана, абе сложи един картон, защото си служил тенекия. И тази тенекия дала на късо и акумулатора е свършил и до там. И това момченце изчезна. Избега некъде. И аз се тюхкам сега, какво да правя. Ще викам някой, ще спирам някой. Така си мисля, някой таксиметр, ще му плата да ми подаде то. И по едно време един мъж носи един акумулатор и два кабела на врата, носи, а детето го води. Донесоха, служиха на това, запалихме и аз пак бъркам да ги плата. А, питам детето, мюсюлмен, не, питам месия, защото там в Египет на християните им казват месии. Месия? Но. Месия? Но. Мюсюлмен. Това дете е мюсюлманче, баща му е мюсюлманин. Е, кой ми помогна? Кой ми помогна? Нема да даваш такива примери с мюсюлман. А давам, защото тия примери Господ съдния ден ще кажа, ето вие помогнахте на това мой, а аз какъв съм? А ние какви сме? Точно с такива примери. Ама те мислят, че с добрите си дела ще спасат. А ние с злите си дела ще спасим. Ние спасим ли с злите си дела? И това са моите приятели. И аз ги помня и се моля за те. Господи, това момченце, дето каза ена, да го намериш. И искам небето да си, да сме заедно с него. И баща му, и майка му. А и он е там с Маята, дето Мая ми донесе вода. И той, да го намериш, да го откриеш. Да го откриеш. И да се молиме така едни за други, а не. Те са такива, те са погинали, мусулманите са вада, те и чакаме, не бързи толкова. И така, има ли е тая любов между нас? А моя колега, като пристигнах в Египет, отидах в посолство там да си поредя документите и той вика, ами ти ще вземеш едно такси и ще дойдеш в търговското представител. Обаче там в посолството беше представителът на Балканкар, не на Балканкар, а на авиокомпанията Балкан. И вика, няма да взимаш такси, вика, аз ще закарам посолство. Ти виждаш ли какви сме българите? Е, такива сме в чужбина. Един с един. Пълни егоисти. Да, да. Сега ще видиш, вика, аз ще ми изпреваря сега. И имам, вика, една много важна среща, извинявай, вика,
ти ще вземе едно такси и ще отиде до това. А сега ми каче ви, ще дойде да послуга. Това е търгов. Качи ми той от Балкан. Авиокомпанията, бърнах ми за нула време и аз съм в търговското и оп, моя колега пристига. А, ама ти си тук. Ти, нали имаше важна среща, какво стане? Разбирате ли какво представляваме? Бог да го прости. Той е, защото него племенник се запознахме и той каза, бе, ти знаеш ли, че Чичо ми е бил там в Египет, когато ти си бил, разправил ми за тебе. А вика му, какво прави Чичо? Ти ми Чичо ми почини. Така е. Защо да бъдем и такива, бе, братя? Защо? По любовта си ще ми познаят, че сте мои ученици. И още сега, няма да говори за сърбите, ще говоря. Бех командировка в Швеция и ми се обаждат от Балканкарт и казват, трябва веднага да заминеш за Белград, защото веднага идват с товарени стругове, електрокари, мотокари и са ги стоварили, вика, в нивата и панаря почва след 5 дни. Моля те, зарезвай там командировката и слиза и отиде в Белград. На летището те чака наш човек от посолство. Никой не ме чака на посолството. Висек, висек. После ги питаме, що ме излъгате? Защото да тръгнеш? И отивам аз, както и да я намерих там. Едно такси взема, бихам караме в някакъв хотел. Отивам, какво да направя сам? Голи ръце. И отивам на панера и гледам един такъв автокран, грамаден автокран. Сръбско производство. Отивам при шофьора и му казвам каква е цялата ситуация. Разказвам му както на вас. И той казва, а панера вече почва. Пика, идваш тук, оставаш тук след работно време, да не ме видят шефовете. Отивам аз след работно време, качваме си с него на автокрана, отиваме в нивата, връзваме струга с това, дигаме ги и караме там на панера, да ги измием из халта, влачиме електрокарите, мотокарите, наредихме целото там. Штанда. Стандовете подредихме и един ден преди да почне панаира, сме готови вече, намериха ми посреди, че балканчета има такива от Балкан. Обаче балканчетата били вързани спирачките, нали, на ръцете там тия спирачките са вързани с тиксо, за да не се раз... И аз не съм ги видел. Ето, не си видел там това. Както и да е. И сега. Не го знам никак се казва, никак се казва това сърби. И станахме приятели. От това, че той ми помогна. И той вика, колко плащаш на хотела? Много скъпо, бе. Ела в моя хотел. Отиваме в Нови Белград, там са по-евки. Обаче като си давам паспорта, той е администратор, вика. А, иностранец, викаме, аз съм иностранец, българец. А, не може, вика, за иностранците, а цената е двойна. И аз се върнах в другия хотел. И го разказвам това на нашите шефове и те ви. А, е, ти си тръгнал, вика, като Георги Димитров да правиш, вика, федерация със сърбите. Абе, ей, хора, той е сърбин, ми е приятел, той е сърбин, но ми направи и ми помогна. Защо от панаира аз молих там българи да дойдат да ми помогнат и никой не дойде да ми помогне? Защо не дойдоха тия българи да дигнеме там, другите да дигнат да ми помогне? Сърбина ми помогне. Ето,
Той ми е приятел. Аз ще го помня, той е сърбин, ако е жив, и ще се моля Господ да го благослови. И ето, нема значение какъв ще. Китаец ли е, албанец ли е, руснак ли е, ама какъв ще да е? Какъв ще да е? Защо са ги стоварили там? А? Защо са ги стоварили на нивата? Защото са мърлячи. Защото те са натоварени на тировете и вечерта и са ги са чудили къде да ги товарят. Там има площадка, има циментови площадки. Защо в нивата? В калта? Защото знаеш защо? Защото ги е яд. Защото ги е яд, че те трябва да са там напъли. А не я, те трябва да бъдат. А да не говоря в Швеция, какво веха направили. Прати ли в Швеция един потрошен електрокар за експонат? Ама потрошен каран, дращен. Стар. Ето тук са го качили. А той е работил на Точна гара. И с този мотокар са работили и са товарили. Ама ужулен. Ама и той е моя търговския представ, вика. Абе, поидеши го нещо го направи, да го изложиме, бе, нали, мотокар. Абе, какви мотокари, бе, това е стар, работа ли тоя мотокар? Може да кажем, че тук може да го изложиш. Не, ще го поидиш. И аз с постна боя, аз не мах постна боя. Поидисах го белче. Нарисувах го. И те искат, тия па, шведите, искат някаква такава малка работилница, някакви си частници искат да го купат. Викам, не е за продаване. И си питах после тук, и тук тия от търговството казаха, нарочно, това са саботьори, вика, нарочно ги е яд, нали, че трябва някой да замине там и че български. А тук ми казаха в това завод, 12 ли беше това? Не, 12. А? 12 не е ли в Карлово? Не. Това, тук бар беше електрокара. Чисто смирнески, да не? Електрокара е от такива платформи. Директора ми казва, абе, глупости, бе, как ще продавате вие на шведите? Вики, ще продавате мотокара, електрокара. Вие чувате ли какво говорите? Директора ми говори. А шо да не продаваме, бе? Те па шведи какви са, да не са богове там. И всичките стругове, другите машини, шведите ги купиха. Да. Защото ние вики имаме машини, които са автоматични. Струговете всичко е модернизирано. А за такива работилници, на някакъв работилник, на някой, нали, авто, работилница или нещо друго, но трябва струк, ето ма струк. По-малки ги купиха, всичко купиха. Та мисълта ми е това, че кои са моите приятели? Ето тия, които ми помагат. Сърбин, арабин, турчин, грък, испанец, египтяни, те са ми приятели. Руснак, българин в Русия, КГБ, човек от КГБ. Ето той ми казва, пази се от нашите хора, аз те паза, не се бой. Аз съм твоята сянка. Не знам дали е жив. Дано да е жив човек. Това са моите приятели. Защо ви го говоря? Защото Исус казва, такива трябва да бъдем, а не да се клепем едни и други. Да, разбрахте ли за това? Ти познаваш ли го това, дето го питаше каква е тая болест? Йордан. Ти излез на прав, вика. Какво бе, Йордане? Ами за това ме извикаха, вика, полицията, за да давам информация. Това ми го каза в събота. За това ме извикаха, вика, за да давам информация. Ето го, Йордан ще ми стане приятел. И аз ви казах в събота, понеже Пешо Фотото му викат. Не го знам фамилията му. Пешо Фотото, пастир на 50-та църква. Вика, бе, брат Петре,
Абе, как да се отърва от тия от държавна сигурност? Как да се отърва да не ми викат? Ще ми кажеш как ще се отърваш. Отричаш ги и казваш, от мен доносник не става. И край. Ма не, те пак намират начин. Е, вика ви има още един начин. И какъв е той? Ставаш църквата и казваш, брата и сестри, викат ме в държавна сигурност много често, искат информация за, да им давам и те повече няма да ти потърпят. И аз викате, поплитна, послушахте, станах в църквата, викат, брата и сестри, съжалявам, викат ме много често в държавна сигурност, да давам информация за вас, моля ви се, не ми се доверяй, повече не ме потърпят. Но това нищо не става. Изчистил се. Това нищо не става. И така, бъдете приятели на хората. А не да ги топите едни други и да си изтривате ръцете и после да се правите на... И така, ние вярваме, че Исус е нашият верен приятел. Амин. Истински верен приятел е и Господ Исус Христос. И затова Той ни говори това Слово Божие. Вие сте ми приятели, не ви наричам вече слуги. Тези думи ги чух, много пъти съм ги казвал на небето, пред тронната зала, написани на небето, не само изговорени, написани. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твой Господ и Спасител Исус Христос, повикнах те и ще ти помага. Твой небесен Отец. Край. И сега, това ще направим. Това ще те смачкаме, ще те мъщи. Няма да можете. Защо? Защото Твореца на Вселената ми казва, че ще ми помага, защото съм приятел на Исус. Айде, правете каквото знаете. Ще те убиеме, голема работа, отива от небето. Ще те пратя 7 години в затвор. Ще ми осигуриш квартира, отопление, осветление, храна и облекло. Не се плашете, не бойте се. Това, което Господ казва на мен, на всички го казва. Ето тук е казва. Това, което казва на всички го казва. Вие сте ми приятели. Амин. Вие сте приятелите на Исус. Не могат нищо да ни направят. Е, най-много Той казва. Най-много могат да убият телата ви. Но на душите ви нищо не могат да сторят. Сега, не знам от Бога ли е, не е ли Той е сън, но сънувах, че с брат Антонио сме на една трапеза и там, може би, този, който дава трапезата, пита брат Антонио, на колко си години? И брат Антонио отговаря, на 93. Ако ти е минавала мисъл, че утре ще умреш, да знаеш, че няма да умреш. На 93. А аз съм на тая трапеза. А ти сега на 60 ли си? Да. А? 60. Значи 28 на 93 плюс 28 правим сме. Не знам, мисля, че до тогава Господ ще дойде. А може това да е било, може би да е сватбената вечера, тая трапеза там. На колко години си? Така че ако ти дойде така, мисля, утре ще умра другия. Може да се изравнат тогава години? А, тогава годините може да се изравнат и ние да сме така горе-долу и аз да изглеждам като на неговата възраст. Нали? Не бойте се, каквото и да става, не е страшно. Брати и сестри, аз съм го изживял. Смъртта е нищо, бе. Само кажеш така и си във въздух. А мъката е, дето те боли, дето те мъчи, дето те мъчат болестите, това е страшно. Другото не е страшно. Обаче като... Другата мъка е страшна. Да. Другото. Сега, дали това беше Св. Иван Рилски, дето ви казвам,
нали, царувахи Свети Варенски Веводи и ми показва зад един тъквен екран, ми показва за какви съоръжения. Нали, и почва да ми обяснява. Първо ми обясняваше, че мощните, ако мощните са истински, те няма да замръзват. Мощните на светиите няма да замръзват. И при високи температури няма да изгарят. Ако са истински мощни. Обаче след това почава да ми обяснява, че нали, аз мисля, че ви казах, идва времето, когато на планетата Земя най-студеното място ще бъде 10 градуса. Минус 10 градуса. Най-студеното място. А върху Земята ще минат огнени вихри. Температурата може да достигне до 80 градуса, а тия вихри температурата им е над 180 градуса. И представяте с тия вихри, като минат, какво може да стане? Какво ще стане от горите? Какво ще стане от автомобилите? Какво ще стане от резервуарите на автомобилите? Представете си, и цяла София резервуарите на автомобилите почват да гърмат. Какво става? Това ще стане. Ще стане, защото пише в първото послание на или трето на апостол Петър. И земята и всичко, което е по нея, ще изгори. Стихиите ще се разложат. Стихия на гръцкия елемент. Елементите ще се разложат. Откъде е знал апостол Петър за елементите? И ще пламна и всичко по нея ще изгори. Е, не се бойте, утре няма да стане, защото трябва да се яви антихриста, трябва да се яви личността антихриста. И сега, брат, аз се ми е против, аз още не съм говорил, някакъв антихрист се е явил, брат Петре, той ли, дето ти си го сънувал антихриста, сънува го, нали, че е симпатичен, красавец, висок, хубав, черна коса, не е със сини очи, като Давид, черна коса, красавец, но не съм отворил скайпа да го видя той какъв е, но това не е толкова важно, дали е красив, дали е хубав, защото е коварен. И това събитие трябва да стане, да се възцари антихриста, да стане господар на цялата земя. Евреите да го приемат и да му ръкопляскат. И там, като бехме в Израел с сестра ми, екскурзоводката. Това е вашия месия. Ние си имаме наш месия и си го чакаме. Викам, вие добре го чакате, ама ще видите вашия месия, като дойде, какво ще се случи с вас. И обичате ли, вие вика, обичате ли вашия Боби? Кой Боби е? Абе, Боби, обичате ли го? Кой Боби е? Абе, Бойко бе. А те понеже на Нетаняко му казват нещо. На Нетаняко Биби му казват. Биби му казват. Бени. Нашия Бени, ние си го обичаме. И може и той да е месията. Викам, а точно Бени не е месията, ама обичайте си. Така, увлекохме се, брати и сестри, да се молим и сега казвайте, бежи сестра. Слушах, нали, всичко внимателно. Искам да ви попитам, с някои от тези хора, които вие казвате са мои приятели, мои приятели, установихте ли някакви контакти след това? Връзки, така... С тия хора, които... Да. С някои продължени приятели. Освен този, който е дошъл, този, който дойде на Болина Ливада и каза, аз не съм този, дето... Нали, трябвало да те предавам в държавна сигурност. А викам, ти си брат Петко, ти си. Ето, установихме тая връзка с него.
Но с другите, които са ми се открили в връзка сега, този, който ми каза, че жена му е агент на държавна сигурност, той ми каза, да знаеш, че много скоро ще ми ликвидират. И наистина, може би след един месец той почина. И той беше по, може би, моя възраст, той беше преди 30 години. Значи са го ликвидирали. И сега аз не мога да имам доверие на жена. Жена му сега се е пропила. Сега се е пропила, пуши, пие и така нататък. Тя ходеше на църква. И отата, ама аз вярвам, че той няма да се радва, ако види жена си в ада. Нали? И исках да им помогна, обаче ми казаха там, тия, които я познава, не. Не се занимавай. Така. Аз мисля, че Бог е хванал сърцето на тези хора, така да се отнасят към вас, да ви помагат и така нататък, така че според мен най-голямият е ваш приятел и на всички нас е Исус Христос. Ако Бог не вложи сърцето на някого и не го промени сърцето... Той няма да дойде да ми каже, да. Така е. Но не съм го виждал. Този Иван, който е слагал тия, как се казва там? Всичко е до Бога. От тогава не съм го видял. А за Рангел Величков съм го виждал 3-4 пъти по време на демокрацията. Той пък почна там да пише писма против царя. Вика, французите са измислили една машина за справяне с царете, за гилотината. А викам, не се занимавай, бе, не се занимавай, виждаш, че си болен. И той беше, той ми казал, че са били големи приятели с първата жена авиаторка, а аз я познавам тая жена, Мария Узунова. Са били интимни приятели, той е бил офицер, лейтенант, тя е била тогава започнала да лети. А пък аз имах братовчет по едно време, генерал Димитров беше директор на авиокомпания Балкан и тя ми каза и ти му кажи да ме пусне 2-3 пъти да си купа една боксонера, вика да ме пусне до Франция, до Испания, тук ме праш само из социалистическите страни и аз отидах и му казах и викам така и така, много здраво Марето, Мария Озунова, вика при мене жените са на той живява, при мене жена повече авиатор няма да има. А по-късно пък дойде при мене, дома дойде Валентина, тя беше пък от правителствения отряд и возеше Тодор Живко. И дойде при мене да се помолиме, защото иска да се ожени, да си намери подходящ лебед. Съпруг. И викам, добре, айде да се молим. И се нала срещу мене. И както се молиме, аз виждам един лебед. Нали? Идва от тази страна един лебед и застана. И по едно време, по друга страна, още един лебед. Два лебед. И викам, ще се появи сам. Нема шо да го търсиш. Е, сега се молихме и той се появи. И минаха няколко месеца и тя ми се обажда по телефона. Брат Петре, лебе да се появи. Викам да се живи и здрави. Айде! Нема да се дърпаш. Много не се дърпай сега. И мина още една година. Година и половина и ми се обади още един път. Брат Петре, ти ли си? Аз съм. Имаме си лебедче. И от тогава не се появи. Не се обади, нали, в правителствения отряд. Тази Мария Озунова я срещнах след това и казвам, Маре, какво прави това приятел? Кой е приятел? Викам, като младежи си имала един любовник, много си го обичала, Рангел Вичко. Какво прави? Умря. От какво бе? Ами от инфаркт. Явно не се е покаял. Ако не се покая, ще умре от инфаркт. Няма.
замолим за Жоро, за племенник. На Жоро племенник? Да. Правили са му операция, има пукнат прешлен. Прешлен? О, велични. Ама нещо е ударен и паднал. Скача от буната във Варна, в морето. Морето. И си направил билата. И тия скачали си в морето, вижте какво става. За мен, че си към нещо. Дай, дай това. Има ръка. Заведем брат. Помагайте ми се по телефона. Чакай, да. Симеон, какво става? Моля? Симеон. Не, Симеон, всичко е добре, благодаря на Бога. Има един човек, който се казва Георги, майка му почина. И той иска да се самоубива. Две седмици тука минаха и той не може без майка си, иска да се самоубива, защото майка му почина. Що майка му? Той се казва Георги. Да се помолим, да. Бог да го повинува. Да? За кръвната захар. Кръвната захар е висока. Кръвната захар. Абе, моята се е дигнала, ама и аз не правя никакви такива... И аз не правя. Сега е време за пост. Сега е време за пост. Ама по време на пост тя се вдига, ако не се лъжи. Ако наблягаш на хляба, ако наблягаш на хляба, ще се дигне. Между другото, правих опит на селото, правих 3 или 4 дена, карах, всичко си хапах, но без хляб. Нормална захар, нормално кръв. Без хляб. Значи то хляб нещо... Има си нещо в този хляб. Подобрите ли? Намери ми е казал... На село този... как се казва тия? Хлебара. Не, ветеринарите ни... Е зоотехник или? Не, зоами за тия. За... Агронома. За растенията, не за животните. Агронома. Агронома казва се. Проблема е в пшеницата. Да. Пшеницата в България е фуражна. ГМО? Фуражна, да, да. Внесахме, вика, от Италия фуражна пшеница, която е повече, дава повече, за да има повече хлеб. И да видиш хората стават дебели и така нататък. И това, вика, проблем е такъв. За това, че сега тая път от Украйна пшеница, тя пък сигурно е с радиация, да не пази Господ, да има, чувам, че има лора пшеница от Украйна. И затова, 3 дена като наядох хляб и захарта се народи кърното 130 на 70. Пирайте хляба и почвайте да карате на... Кажи и сестрата си. Силно. Наимо. За мъжа. Васил е болен. Васил мъжа. За мъжа и Васил. За Васил мъжа и. Краша ли? Какво има? Ами студено му е и корема. Разстройство. Студено му е главата му. Главата му. Васил някакъв вирус. Летни вирус. А и за работата ми да се помолим. За? Работата ми. За работа. И на мен момента... си твоя на работа. На работа. И на мен е работа. За тебе работа. Елия, аз добре. А, извинявай. Има белечко. Айде, Бойка да прослави Бога. Казвай. Че имам подобрение, искам да кажа. Благодаря за молитвата. Подобрение? На добре? Да. Да. Слава на Бога. Слава. Да. Слава на Бога. Кой се моли? Слава Петров ли се моли? Ама и вие се молихте. А, добре. Нема бе, питам, нема значение. Дай Боже, да има резултат, па нема значение. Нека да се помолим за сестра Силвия, за бързо възстановяване без вредни последствия след направената интервенция. Брати и сестри, моля да подкрепите сестра Диана в молитва. Бог да я изцери от хронична умора. Постоянно и лошо. Носът ти е запушен. Тя е минала мирния дърго. Авин. Пак да го мина. Колко от вас си купихте върбинка? Има ли?
Тя си е купила. А? Тя е купила върбинка. Тя си е вземала върбинка. Още един, двама. И аз трима. Да се помолим за изцелението на сестра Румяна от постоянни болки в ръката и лявото рамо. Амин. Да се помолим за сестра Маргаритка. В момента е болница, правят изследвания. Съмняват се за рак. Бог да я помилва и да я цери. Също. И херния. Хернията и в стаята с нея е друга жена, сестра Галя, която иска да се помолим за изцелението и има рак на лимфите. Мило от Господи. Амин. Добре, да се молим. За Иво пълно изцеление. За Иво пълно изцеление. За сестра Русица дъщеря и. На Русица дъщеря и. Сестра Русица. Руса дъщеря и. А Руса. Да. Руса дъщеря и. И на също на една сестра, дето идва уж. Една сестра Диана, дето идва във време на време. Сестра е болна от рак на гърдата сега. Те искат да дойдат тук. Приболни от рак. Пълно от сърце покаяние помирието му. Иначе не вярва. Да кажа, онзи ден, като си отидахме и Тони беше с нас и вика, мамо, виж вратата, външната врата, ти ли си я намазала? Цялата беше в някакви лъскавина, мазно, нещо мазно беше. Мазно и се стекло надолу. И аз на другия ден чак го изчистих с едни салфетки го изчистих. Намазано. Вратата ли? Вратата намазано от нещо мазно. Мазно. И се стекло надолу. Еми мазват Господ да ги замажат и аз ти ще ги ходим. Да не говоря какви мърсоти са ми слагали на мен на село по обувките, вътре в панелата яйца, не знам къде. Най-малко 10 яйца са родобирали. Зарабят и гробищата и ги род после да му уморят. Еми не става. Не става така. Защото пише Библията. Който копае яма, сам ще падне в нея. Който залага примка, сам ще се хване в нея. Това е Божието. Господи, слава да бъде името ти, прости, че малко се увлекохме в, може би, празни разкази, но това виждам аз, това са моите приятели, които са рискували нещо от себе си, за да ме защитат, да ме опазят. И аз вярвам, че те няма да изгубят наградата си. Така и ние трябва да се грижим за нашите по-малки брати и сестри, които са в отеснение, които са болни. И те молим и за тези, които ги прочетах и тези, които бяха представени сега. Ти ги знаеш всички до един. Амин. Молим и ти да ги срещнеш, да ги помилваш, да им простиш греховете, да ги очистиш от наследствена обремененост. Да разчупиш клетви, заклинания, проклятия и да ги пуснеш на свобода и да ги изцелиш. Моли би ти за всички, които са отеснени и атакувани от дявола. Разбърши ги, Господи, освободи ги от дух на перфекционизъм, освободи ги от дух на шизофрения, от дух на лудост. Господи, все повече и повече хора се разболяват из България. И Той е породил култните грехове, неправди и беззаконие. И ние те молим, Господи, да опазиш децата на България. Молим те, Господи, да опазиш младежите на България. Молим те, Господи, да опазиш страната ни, църквата си да опазиш България. Господи, помогни ни да бъдем от добрите пръчки, които дават добри плодове, очиствай ни, за да даваме още повече плодове. И те молим, Господи, тъй като виждаме, че наближава велики и страшен ден, Господен. Помогни ни да опазим вярата си до край, да ти бъдем верни и да бъдем от тия, които ти ще събереш от
четирите краища на земята, за да бъдем с теб и ти да бъдеш с нас през цялата вечност. Амин. Така желаем всички ние, Господи. Алилуя. Да бъдем с теб и с твоите свети и да гледаме твоята слава, която ти е била дадена преди сътворението на света. Моля ти за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза. Амин. Моля ми ти, изцери щитовидната жлеза, Господи. Изцери сестра Виолета, изцери щитовидната жлеза. Пълно изцерение, моля ми ти за Бойка, Господи. Благодаря ми ти за подобрението, святе, моля ми ти. Напълно и напълно и да освободиш и изцери. Моля ми ти за Иво, за Тони, за Васил, Господи. Освободи ги от чашката, която може да ги подплъзне. Моля се, развърши освободи ги от всеки порок. Милост тори, Господи, за ония, които търсят работа, за сестра Йоанна, за нейната работа. Пази работата и пази, Господи, от врагове, от завистливи човеци, но изпрати верни работници, които да й помагат и тя да благоспява. Милост за сестра Райна и нейните деца. Милост за Пичето и нейния син Марцин. Развържи го от този пят. Господи, помилвай го. Слава да бъде небето ти. Милост за Иво. Изцели го съвършено. Сега всички желаеме да ти припомниме мирния договор с Небесното Царство. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра! Идвам при теб с вяра! Че ти си Божия син! Че ти си Божия син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Моля те да ми простиш всичко, каквото се греших от малко му дете до този момент. Моля те да ми простиш всичко, което съм грешил от малко дете до днес. Аз от сърце прощавам на всички човеци. Аз от сърце прощавам на всички човеци. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Очитам моите родители. Очитам моите родители. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконието. От беззаконието. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Или кръвнина. Или кръвнина. Махни ги, Господи. Махни ги, Господи. И замени ги с благословени. И замени ги с благословени. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклевания, заклевания, магьосничество, разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, и замени ги с благословения, и замени ги с благословения. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите ангели. И с твоите ангели. С твоите свети. И с твоите свети. Алилуя! Алилуя! Благодаря ти, Господи. Вярваме, че ни докосваш и ще бъде. Благодаря ти, Господи. Вярваме, че ни докосваш и ще бъде. Ако стоим до край. Ако стоим до край. Ние те приемаме. Ние те приемаме. За наш спасител. За наш спасител. За наш освободител. За наш освободител. За наш универсален лекар. За наш универсален лекар. И те молим и освободи духа ни. И те молим освободи духа ни. Тялото ни. Дума ни, ни от всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние.
Спаси душите ни! Спаси душите ни! Изцели телата ни! Изцели телата ни! От всяка болест! От всяка болест! И от всяка немощ! И от всяка немощ! Благодариме ти, Господи! Благодариме ти, Господи! Молиме ти, Господи, за брат Димчо, за съпругата му, за целия му дом. Те обещаха, че дойдат, но нещо са възпрепятствали. Ако Димчо е болен, и цари го. Молете го. Има атаки срещу него от магиотници и заклинатели. Разпръсни клетвите. Да, Господи. Молиме ти за брат Ян Германия. Господи, опази го. Да, Отче. Жив и здрав, благодарим ти за чудесните откровения, които му даваш. Пази го от лукавите сили. Моля, Господи, сега аз те моля за тия мои приятели, които ми беха приятели в Египет, в Швеция, навсякъде където отивах, ти ми пращаш и приятели. Да, Господи. Ако са живи, дай дълъг живот. Здрави, сили и благословени! Алилуя! За преминали, Господи, приеми ги в Твоето небесно царство и дай мир и покой на душите им. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Господи на силите, поклон на святото Ти име, Отец, Син и Светия Дух. Амин! Амин! За всички болни, от каквито и да е болести, страдащи, просто ми дойде този стих, искайте и ще си ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. А каквато и болест да имате, аз практикувам няколко думи, които винаги си ги повтарям. Вяра, надежда и любов, изповед, пост и молитва, мъдрост, разум и знание. Така че във всички тези думи имам голяма мъдрост и ако човек си ги повтаря и ги изпълнява, съветвайки с Бога, ще успее. Няма нужда да ви повтарям все едни и същи работи, но това е, практикувайки вярата, се намирам в това състояние и благодаря на Бога. Не само за това, че съм лекар, а и за това, че съм християнин. Преди всичко вярата ме крепи. През много неща съм минал, но Бог ме е запазил, благодаря на Бога. Прекрасен е Господ, такива чудеса е направил, че не мога да ги изреда и книга да напишат, няма да стигна страниците. Благодаря сърдечно на Бог. Когато се моли за това да бъдем с Бога, виждам голям фонтан. Огромен фонтан работи. За Димчо виждам един военен в парадна униформа и зад него има някакви войници, но той е на преден план. Така че... Дисциплина, важно да. Това. Явно, да. Военна дисциплина. Просто ти иска. Така че... Да бъдем... Сега... Извинявай, че те прекъсвам. Деяна имал някакво видение за християните. Пред някаква църква, че християните са войници, но разпасани, разкопчани, разпасани, а мечовете им остали настърни. И срещу тях обаче една строена армия, армия, която е много стегната, много стегната в някакъв такъв строй, нали, дисциплинирани, стегнати, но черна армия, нали, не негри, но черни. И по едно време си чува глас от небето.
Събудете се! Опомнете се! И тогава армията на християните бързо започнаха някои хора да се стягат, да се обличат, да взимат оръжието. И забелязах, вика, че армията на противниците се разтрепераха от страх, когато видяха, че християните се въоръжават и се стягат. Опомнете се, стреснете се, не заспивайте, защото врага не спи. Той търси начин да ни припъни, да ни бутне, да паднем, да ни събори, да ни обърка и така. Нека да се стреснем, да се въоръжим и да вземем Божието всеоръжие. Шлема на спасението. Не се съмнявайте. Защо е дошъл Исус? Брат Петре, мен Господ майче ме отхвърлял. Каза, за какво да те отхвърля тебе? За какво да те отхвърля теб, Господ? Ще дойде, ще си пролее кръвта, ще умре за тебе, за да може после да те бутне и да те отхвърли. За това ли е дошъл Господ? Мен Бог ме отхвърлял. Вземете го този шлем на спасението и вярвайте. Който дойде при мене, няма да бъде изхвърлен мък вън. Запомнете ги тия стихове. Който вярва в мен и в оня, който ме е пратил, на съд не докожда, но е преминал от смърт в живот. Който е дошъл е преминал от смърт в живот. Не се паникьосвайте. Вземете го този шлем на спасението, защото когато изповядате неверие, ви оскърбявате Бога. Вие го свържа се. Еми, Исус, ти си обрал за мен, ама ти си обрал, ама аз си ми изсвърлял, после си ми изпъдил и си ми издолил и нещо друго. Вземете го това шлем. Обаче стойте в истината. Не се отклонявайте в тия модерни учители, които ще да са. Който ще да е? Говори и неверни работи, не се съгласявай. И тук не съм съгласен. Съжалявам, приятел си ми, такъв си, инакъв си, къв ще да си. Сега, извинявай, че те прекъснах, но сънувах сън, че съм поканен на Бачо Киро. И аз отивам на Бачо Киро. И сядам от лявата страна, там отпред. Идва някакъв младеж с някакво сако такова, обаче взима, отваря си сакото така и казва така. То отвънка е сиво, но като кажеш така, отвътре е червено. Те кажат тук е червено и ми прави така. И срещу мен идва по-близко и по-близко. И аз му викам, не знам това, ми се казва, това казвам. Ей, не ми се перчи, защото са ми изследвали десния удар е 230 кг. Като ти чал на почелото, ще ти отпърхне черето. И той се сви и отиде при Тадео. И говори нещо на Тадео против мене. Говори му нещо. Обаче Тадео слезна от вона и отиде на вратата. Но вратата, така ми се дава. Вратата на Бачо Киро не е от към Бачо Киро, а от другата страна, на Екзарх Йосиф улица, оттам е врата. А от другата страна на Екзарх Йосиф има друга църква, някаква пахри евангелска, но друга някаква църква. И аз, като той, като излезнах, и аз излезнах, минах по края него, влезнах другата църква, примерно Конгрешанската, примерно, и питам, абе, Емил дойде ли тук, Емил дойде ли? Той вика, няма го още Емил, къв е той Емил? И тогава чувам гласа на Тадеус. Кажете на Петър Велев да се върне, да се облече в национални дрехи. Национални дрехи, защото в църквата ни ще има фестивал. Знаете ли какво значи фестивал? Да. Фест значи празник на вал. Да. Ще има празник на вал. Национални дрехи, аз да се облеча, и да почваме да пляскаме там и да правим фестивали. Това ви го казвам в църквата Божия храм. Това сънувах. Ще има фестивал на Бачо Киро. Нали? Знаете какво става по-натам. Нямам нищо против. А но когато излизах, между другото,
от дясната страна редицата беше пълна с ученици. Ученици в униформа на едно време, ние имахме ученици, вие не знаете, ама на времето 8 класа, ако не си с ученик, не може да ходиш на училище. Специални ученическа униформа, с куртки, с всеки. Да. Момичета беха с престилки, сини престилки, всичко беше с екички. И така тия ученици с такива униформи стояха сериозно. И по едно време аз като тръгнах да излизам, един с една дъска от учениците вика: абе, къде си тръгнал, бе? Абе, стой тук, бе. Абе, много хора напуснаха църквата. Абе, защо бяха тия хора от църквата, бе? Абе, защо, бе? Абе, викам, задай си това въпрос на тебе си. Защо бяга? Не знам. И излезнах и след това, нали, Тадеус вика: Петър Велев, да се върне да се влече в национална. Национална Русия, защото ще има фестивал. Не ходете по фестивалите. Фест, празник. Вал, знаете кой е вал? Да. Бог на дъжда, Бог на плодородието. Вал. Карай на там, извинявайте, че... Нищо, нещо. Ама седих си за този сън сега. За хората, които търсят работа. Виждам разорана земя, по която започват да растат плодове. Аз, между другото, съм присъствал на такива сцени, които от Южна Корея дойдоха мисионери в Методистката църква. И съм присъствал един-два пъти на такива спектакли, театрални спектакли, които аз се очудих много, защото южнокорейците са много дисциплинирани, те имат 30 000 църкви и се молят, имат планина на християнството, на която 24 часа се молят. И въпреки това тия мисионери направиха един абсолютно театрален спектакъл. А в Методистката църква имаше и момичета, които бяха с бюстиета. И аз само като го видях момичето и казвам: отивай и се обличай. Тук викам, не е театър. Така че това е от много отдавна, още преди пандемията беше даже. И слава Богу, че съжалявам, че го казвам, че дойде пандемията и се махнах оттам. И пастира го махнаха, беше еретик. Така че тия неща ще се случват. Добре, давай до там. Това е. Бог да ви благослови. Айде, сега ще ти помолим. Светанка за синовете, за мъже, виждам едно насекомо. Едно насекомо, нещо си, нали? То има хомоче там и нещо си пие едно насекомо така. За това, за на Светанка, за... За синовете и за мъже. Ти, нали, се моли общо? Общо се моли. Така, друго? Ами, брат Петре, ти казваш сега, нали, християните да вземеме всеоръжието, да вземеме, нали, да застанеме, да сме шлема на спасението, меча, всичко да вземеме и да воюваме. Та разпасената армия, дето, нали, я е видял това брат. Обаче, причината е една. Знаеш ли каква е причината? И ти си я казвал хиляда пъти. Причината. Чакай, те разбрах. Причината армията да е разпасана. А, значи, защо е разпасана причината? Единствена причина и ти си я казвал. Значи, греха, ти казваш, греха влиза в църквата. Как влиза греха в църквата? Чрез християните. Той няма да влезе по въздуха. Той влиза чрез човеците. Разбира се, това е истината, за да е разпасана армията. Армията е разпасана, защото апостол Петър каза: който се именува с неговото име, да ме християнин, да отстъпи от всяка неправда. Това, затова е разпасана армия. Обаче има една немарливост. Тя, колко пъти, нали, той аз съм виновен, като се направят записите,
и се чува тук от това събрание. Троп, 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 скърцане, влачане на столове. Това нещо ни слушат по целия свят. И колко пъти, нали, ви говоря и ви предупреждава. Същата работа е и на солото. Какво има в тия торбивета, шумолите нещо? Робите из тия торби, то се чува, аз говоря, чета Божието слово, то се чува шумолите. Сега извинявайте и с тия ветрила. Чува се как чък, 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 ветрилото тропа. Тропа. А това какво е? Дисциплината. Телефоните, брат, кажа. Телефоните. Някой, нали, казва ми, изключете телефоните. Също той и телефоните. Дисциплината. Дисциплината. Нали? Сега, друга, като гледаш една църква, тишина, той, който говори, се чува какво говори, а не да се надвикваме. Но греха е, греха, пазете се от греха. От всякакъв вид и род грех. И моля ми се, не ги осъждайте и тия, които идват да просят, и те хитруват, лъжат, мажат, аз знам, че ми лъжат, ама какво да ги правят? Гладни трябва да ми дадеш те гладни. Еми няма ли ги поощряваш? Е, кем те лъжат, кем са гладни. Няма ли ги поощряваш? Той не може. Пише в Исус син Сираков, със свои думи ви го перефразирам. Синко, никога не се съгласявай да станеш просек. Защото станеш ли просек, непременно ще се научиш да лъжиш. А лъжците ще бъдат в огненото езеро. Затова ми е жал за тях. Защото те се учат да лъжат. И всички на това, Петър, бе, пак ще го метнем, сега това ще бъде, това ще бъде и ми излъгат. Е, кого излъгат? Ти себе си лъжат. Себе си лъжат. А какво да ги правиш? Ако е гладен, трябва да му дадеш. Казва, ако е гладен, раздели, раздели хляба си с гладни. Заставаш в пост. Ето поста, който избрах. Първо, разделих хляба си с гладния. Гладния има хляб. Имаш хляб, той не има хляб. И той иска и какво да прави. Трябва да му отчупиш едно парче от хляба да се наеде и той. Обаче истината е, че те не си купуват хляб. Защото почти всички ги знам. Те едни други се клепат пред мене. И каза, то дето му даде пари орден, но ти не е тук на това и си купи една бира и си купи цигари. Оля горе Данчо отиде в лавката и си купи кафе, вихи и си купи цигари. Еми, за това ли му ги дава? Аз му ги дава да си купи хлеб, не за цигари. Айде кафето, нека пи едно кафе. Ай, той е пил една бира, нема да е жив и здрав. Ама не за цигари. Не за цигари. А те казват гладни. Какво значи? Еми лъжа, лъжа, че са гладни. Добре, да се изправим и да завършим. Ами да завършим с Отче наш и символа на вяра. Господи, искаме да ти се помолим с молитвата, Отче Свят и Правен, която Твоя единороден и възлюбен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо,
и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Светаго Господа живоборящия който от Отца изхожда когото се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска, дяволството църква и сърдя, която на обещение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Слава на Бога. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. Всичко, което си. Град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.